Иран затвори най-важния петролен проход в света. На 2 март 2026 година Иран обяви, че затваря Ормузския проток. Това тясно място е само 33 км широко, но през него минава почти 1/4 от петрола на света. Всеки ден около 20 милиона барела петрол. След обявлението, над 150 кораба спряха извън протока, а застрахователните компании отказаха да покриват танкерите. Само за дни цената на петрола скочи от 73 на 83 долара за барел. Експерти предупреждават, че може да стигне 100 долара. Когато петролът поскъпне, всичко поскъпва. Гориво, транспорт, храна и всичко това заради един тесен морски проход. Според теб, ще се стигне ли до по-голяма криза? Напиши мнението си в коментарите.